Здравейте, хора! Сега започваме предизвикателството. Магически се принесахме вече в нашия дом. Склошовите летят към нас, за да видим какво ще ни се падне. Продуктите сме ги направили точно колкото за един шейк. И ще видим какъв ще ни е късмета. Склошовите са пред нас. Какво правим? Разменяме или задържаме? Задържам. Добре, отваряме. Късмет! Ягодки. Домати. Чудесно. Всеки един от нас има купички за продуктите, които ще смесваме вътре, така че изсипвам домати. И аз моите ягодки. Чудесно. Така, следващите ни компоненти летят към нас. Сега аз избирам дали да задържим или да разменим. Да видим, ще си прецакаме ли шейковете. Моя без това вече е прецакан, така че С домати. смятам да разменим. Дано да не бъдам. Отваряме. Значи, Пепи има банан, аз имам магданоз. Чудесна салата започва да се заформя при мен. А при мен ужасно мразя банани. Забравихме да си опитваме, между другото, от компонентите. Усещаш ли? Айде. Аз си взимам домата. Аз ягодата. Не е лошо. Наистина не е лошо. Сега е от магданосчето. Наистина дед буквално го мразя. Този е сладък, спокойно. Яш. Ужас. Не знам на кой е по-гадно. Моя магданоз или неговия банан. Пишете долу в коментарите. Аз мисля, че дай да си кусам аз от този банан, бе. Няма. Че от магданосчето искаш? Да. И сипвам си следващия компонент. Сега, мисля, че е време за течностите. Да видим, слагаме си склошовете, но тук трябва да бъдем внимателни. Така, задържаме или разменяме? Задържам. Добре. Мляко. Вода. Пиваме се. Идеално ще бъде. Хора, аз по принцип не обичам много вода, но предпочитам млякото, но все пак салатата е успешна до тук. Така, сега очакваме следващите си компоненти. Сол или захар? Да видим солта и на захарта. Така. Какво правим? Мамо, ти избира. Аз ли избирам? Сол или захар? Аз искам да разменям. Добре. Чакай сега да ни сипим нещо. Какво имаш ти? Яко се. Захар. Мамка му. За сега е при мен хубаво. Продължаваме. Понеже сега е мой ред да избирам, мисля да разменим. Добре. Така.
зехтинче. Ами сега ще пробваме по едно. Ами, какво да му е зехтин? Идеално. Майна мама там е манджа с грозде, като гледам. Найс. Чак ме е страх да си предполагам. Значи, хора, усещам, че работата ми отива на салатино парти. Нищо, че не обичам банани, ама с тази смес ще стане и няма да има вкусно банани. Да. И следващите ни компоненти. Аз избирам, така че аз мисля да го задържа. Добре. Отваряме. Уау! Уха! Сладолече! Това трябва да е лимонов сок. Да, лимонов сок. Сега тестваме. Пробваме. Ами. Идеално. Така. Идеално. За сега при мен е идеално. Така. Ето моята манджа с грозде. Истинска чорба. А моето много даже си е добре. Явно днеска късмета е на страната на Пепи. След малко ще видите как всеки си прави шейка. И после ще ги пробваме. Сега това е на Пепи. Ще го блендираме пред вас. Малко засяда от време на време. Всъщност този блендер е много готин, защото е преносим като цяло. Обаче проблема е дали съм го зареждала, поне не го успяхме да го... Да. Така, хора, вече тук... Ай, но ужасно. Значи, разбъркахме си ги с блендера. Ще извинявайте, че не можахте да видите точно този процес, но се наложи да го зареждаме и така и така. Така че, ето това е пред вас. Това е моето. Изглежда доста гадно. Его моето. Изглежда си даже хубаво. Виждате като цвят как са. Не мирише зле, ако трябва да бъда честна, но време е да ги пробваме. На здраве, Пепи! На здраве! Даже хищно се е зле моето. Моето си е една блендирана салата, хора. Не е лошо, но не е определено сладък шейк, като на господина. Просто си е една блендирана салата. Най-вероятно ще прекарам с хлябче. Не е лошо, здравословно е така или иначе. Пръснете по един лайк на това видео, коментирайте долу, искате ли още подобни видеа, като предизвикателства или може би пранк война. Очакваме ви долу в коментарите. И не забравяйте да се абонирате и да прасните камбанката. Много от вас гледат без да са абонирани, така че хайде подкрепете ни, дайте ни стимул да работим за вас. Абонирайте се за канала с камбанката, за да не изтървете някое интересно видео. Чао ти и до нови срещи!